Затлъстяването при деца и подрастващи е акцентът в кампанията Дни на детското здраве, организирана от Варненската структура на Асоциацията на студентите медици в България. Затлъстяването е огромен социално-обществен проблем в момента. Има глобална епидемия. Над 340 милиона деца по цял свят страдат от затлъстяване и наднормално тегло. И мислим, че е важно като бъдещи медицински специалисти да бъдем запознати с причините, които го предизвикват и мерките, които трябва да вземем ние като общество, заедно с родителите на тези деца, да възпитаме определени хранителни навици, да увеличим двигателната активност, да стигне до повече хора този проблем, тъй като е от огромна обществена значимост и всеки ден виждаме по улиците това нещо и е време да го променим. В инициативата на бъдещите медици за популяризирането на проблема затлъстяване се включи и професор Виолета Йотова, началник на първа детска клиника в Университетската болница Света Марина Варна и доказан специалист по ендокринология и болести на обмяната в детска възраст. Освен актуални данни и тенденции, които изнесе в научната си лекция, тя даде ценни съвети на студентите по отношение разглеждания проблем, които ще им бъдат от полза в бъдещата им професионална дейност. Първо, че наистина съществува такъв проблем, че той е здравен проблем. Второ, че трябва да им пука за това и да не го отмятат или отместват, защото не води непосредствено до интензивните отделения. И трето, да влизат под кожата на самите хора и да разберат, че това не е нещо, което хората желаят или нещо, към което се стремят, а просто е отражение на съвременния начин на живот, с което трябва да им помогнем да се справят. Къде е корена, с какво го подхранвахме в годините този проблем и какви са начините за решаването му? Както на всички проблеми, замогването и улесняването на живота, липсата на проблеми в ежедневието, намаляването на свързани с ежедневието дейности е в основата. Аз вчера консултирах едно семейство, където младежът изключително много се обиди, когато казах, че няма какво да се работи в наши дни. Каза, не е така. Аз се схвърлям буклука два пъти седмично, а сестра ми изпразва миялната машина. Това са нещата, които се правят от децата сега. Нищо общо няма с носенето на вода с менци, цепенето на дърва, гледането на малки деца и други подобни, които хабят много енергия. В същото време сме заобиколени от всякъде с неща, които са, както ние ги наричаме, хранително бедни, но калорийно богати. И хората не ги схващат като храна. Много често идват и казват, детето е злоядо, нищо не яде. Не мога да му дам нито ядене, нито нещата, които приготвям, дори и сандвича не яде. Какво яде? Чипс, бейк ролс и така нататък. И когато кажеш, че това не е храна, те казват, добре, гладно ли да го оставя? В рамките на форума бяха проведени и две практически обучения под ръководството на специалисти от катедрите по педиатрия и хигиена и епидемиология. Средна аксиларна. Мислена. Къде му е спина или яха? Така. И една мислена линия, колега, която... Тук е. Добре. И слагате сега сантиметъра. Дайте да ви помогна. Така. Къде беше точно? Покажи ми. Тук искаш. Ма виж къде е. Той е над пъпа. Виждаш ли? И това не е мое. Виждаш ли? Трябва да е надолу. 39 милиона деца на възраст под 5 години са били с наднормено тегло или затлъстяване през 2020 година, сочат данните от стряскащата статистика. Студентите се запознаха с клинични случаи от практиката на лекарите, които реално представят мащаба на проблема. Какво ми се случи, когато бях, може би, колкото колегата, защото е стажант лекар? Имах пациент, бях стажант лекар в детската ендокринология. Идва пациентче на 3 години. 3 годишна възраст, което тежеше 40 кг. Та ние започваме да разпитваме. Какво яде това дете? 6-7 мекици за закуска. И 500 мл. Мляко с какао. Някой от вас може да изяде такова количество. И тя е щастлива. Едни хубави бузи, едни хубави гривнички по кръчетата. И всички му се радват, че това е прекрасното внуче, момченцето, нали, така нататък, и е здрав. Безспорно, подобен ред инициативи са полезни за бъдещите медици, споделиха самите те пред екип на университетската телевизия. Вие се включихте активно в един 5-дневен модул, посветен на затлъстяването при деца и подрастващи. Беше ли полезно за вас участието ви като бъдещ медик?
Според мен този модул като цяло, този 5-дневен беше от огромна полза за мен и мисля, че за всеки един студент, който се е явил, понеже дава една огромна база. И като включим и откриващата лекция и двата въркшопа, според мен се получи много добре. Мисля, че научих нещо ново относно родителството и как да се образоват децата, да водят по-активен начин на живот и да се направи всичко възможно, за да се избегне затлъстяването им. Какво полезно извлякохте за вас като бъдещ медик? Всъщност моя уъркшоп беше насочен към клиничната част, измерване на антропометрични показатели и акцента падна върху това как да снимем анамнеза и да извършим физикален преглед при деца с затлъстяване. Измервахме всъщност коремната обиколка и общо взето практически неща, които биха ни влезли в употреба. Какво ново научихте вие самата, което би ви било полезно в бъдещата ви практика? Всъщност от лекцията научих, че този проблем е много по-сериозен до такава степен, че касае не просто здравословното състояние, ами и промяна в начина на мислене на родителите, промяна в цялостно в системата ни, в детските градини, в училищата. Затлъстяването е преодолимо. Категорични са участниците в тематичния форум. Трябва ли първо да превъзпитаме родителите, за да помогнем на децата? Можете ли да ги превъзпитате да играят с децата си, да им обръщат внимание вкъщи, вместо на телефоните си, да излизат с тях в природата? Аз мисля, че можем. Просто трябва да осъзнаят, че това е важно за децата. Трябва да въвлечем обществото в това, което се случва. И първата стъпка към това е да създадем нужните, ако ще го наречем, рекламни материали, с които това може да достигне до повече хора, до медиите и всъщност да дадем малко повече гласност за този проблем, за да може всъщност и изпълнителната власт да се включи в крайна сметка в това, защото е нещо, което е огромен проблем от много време, на който не се обръща внимание.